Капитан втори ранг Иван Йорданов е завършил военноморското училище в морската ни столица и военноморския колеж в Съединените щати. Служил е като старши помощник командир на фрегата Смели и като командир на корвета Бодри. След конкурс през 2016 година заема за 3 години длъжността дежурен по разузнаване в разузнавателния отдел на военноморското командване на НАТО в Норд-Улт. Работата се състоеше основно в събиране, анализиране на информацията, постъпваща от различни източни. Както знаете, НАТО има постоянни военноморски групи, които са винаги на море, откъдето постъпва информация за обстановката на море и информация, която ни трябва да анализираме и представим пред командната група. Работата ни е изключително отговорна и напрегната, споделя морският офицер. Както знаете, в момента обстановката изобщо в света не е никак стабилна и като говорим за нашите региони, Черно-Средиземно море. Командната група на военноморското командване забелязва работата на капитан втори ранг Иван Йорданов. През 2018 година е отличен с командирска грамота на командира на военноморското командване, вице-адмирал Джонсън, а следващата година е предложен за голямата награда на Алианса. Първо трябва да следва да бъдеш номиниран в отдела, в който служиш. След отдела номинацията отива в командната група на военноморското командване. Съответно всички адмирали, които са в командната група, оценят хората подадени и номинирани от отделите. И командира на Марком решава кой да награди. Накрая военният комитет на НАТО оценява коя номинация да предложи на генералния секретар. За мен това е изключителна чест, тъй като това е оценка за цялостната ми работа, но най-вече оценка за приноса, който дават българските военноморски сили на НАТО. Не смятам, че по нещо отстъпваме на колегите. А какви цели си постави морски офицер след завръщането си в България? Надявам се някой ден да бъда командир на дивизион патрулни кораби и където да постъпят така чаканите модулни патрулни кораби, дълго очакваните, и да бъда командир на една нова техника –